сте ни казали, ще стигне ли времето за промяна в изборните правила и отчитане на резултатите от референдума до края на този парламент? Времето е малко. Припомням, че ние сме внесли проект за решение по отношение на проведения референдум. Ние подкрепяме резултата от проведения референдум и твърдо стоим зад вота на избирателя. Уви, към момента това е само наша позиция. Продължаваме да търсим подкрепа за това. Може ли да ни кажете, промените в такъв случай остават ли за следващ парламент или на парче може да се работи нещо и от сега действащи? На парче не бива да се работи, особено когато става въпрос за толкова съществена промяна. Трябва да спазим изискването, международния стандарт за добра практика, трябва да съобразиме правилата на Венецианската комисия и на всички организации, които наблюдават изборните процеси не само в България, а в 28-те държави членки на Европа. Не бих могъл да кажа това. Пак казвам, внесли сме проект за решение. Този проект за решение, когато председателския съвет прецени, ще го внесе в пленарна зала и съответно по него ще се извърши гласуване. Вариант ли е да се приеме сега проекта за решение и един следващ парламент да пристъпи към реалното вкарване на тези промени в законите? Има такъв вариант. Не искам да го установявам точно към настоящия момент, но посочвам следната добра практика. Когато се предприемат толкова сериозни промени, да се даде срок до тяхното влизане. Т.е. така както постъпихме с електронното гласуване. Какъв е да държите на чисто мажоритарна система два тура? Какъв е разумният срок, който няма да бъде и прибързан за промени в изборното законодателство? Аз ви казах какво пише в документа на Венецианската комисия. Не по-рано от една година. Значи това е един, бих казал, сериозен критерий, който следваме избори, да се образим. Следващите избори, така ли, че няма да са по мажоритарната система, ще са по досегащата. Вижте, ако има воля и вземем такова решение, е възможно да се проведат и по нови правила. Редно е, ако преминем на този вариант, редно е предварително да обосновем защо вземаме това решение. Да се аргументираме с целия политически процес и стъпки, които са извървени до сега и респективно да уведомим правозащитните организации за това. Ние разбираме, че вие в момента сте предпазли, защото изказвате мнение на групата на ГЕРБ, но ДПС и БСП са на позиция, че този парламент изобщо не трябва да прави промени в изборното законодателство. А те разполагат заедно с вашите гласове, правите мнозинство от 158 гласа или приблизително смятам. Означава ли, че как да оборя това ваше изчисление? Означава ли, че по-скоро, тезата ми е следната, означава ли, че по-скоро и вие сте на мнение, че този изборен кодекс не бива да се пипа до оставащите да избори и те ще най-вероятно ще бъдат извънредни. Остават по-малко от 3 месеца. Нашето мнение е, че вота на избирателя трябва да получи подкрепа. Тази подкрепа избирателя ще я получава от нашата политическа партия, политическа сила непрекъснато. Тоест в първия възможен момент, когато има възможност да се случи това, ще се случи. Точно така, както е заложено в референдума. Кога е първият възможен момент? Вие подчертахте, че търсите консенсус. А само позицията на ГЕРБ каква е? И вашата позиция е, да разбираме, че вашата позиция е, че не трябва да се бърза, или защото така искат останалите, пък вие търсите консенсус? Ние не можем да не се съобразим с всички предпоставки и с всички задължителни условия. Казахте, че мажоритарното гласуване за сега среща подкрепа само от групата на ГЕРБ, но не и от останалите. Това означава ли, че може и да не мине това решение? Означава, че може да не мине, но означава, че може и да бъде подкрепено. Въпросите от референдума остават ли за следващия парламент, тъй като не намалихте и субсидията на партиите сега с държавния бюджет? При всички положения закона разпорежда, че Народното събрание следва да се произнесе
по вота на избирателя в референдума. Има 3-месечен срок след влизане в сила на решението на Централната избирателна комисия. Това решение към настоящия момент не е влязло в сила. То е в съда, не е изпратено в Народното събрание. По тази причина, за да спестим време, ние внесахме преди 2 седмици проект за решение директно да изпълним това решение, т.е. да не чакаме цялата процедура по неговото влизане в сила. По отношение на прилагането, тук искам да посоча, че ако се подкрепи от парламента, то би следвало да се приложи чрез изменения в съответните нормативни актове. Като казвате за субсидията, съответното изменение е в закона за политическите партии. Там е основното правило, не в закона за бюджета. Така че... Ще ли проект за решение за промяна на този закон в този смисъл? Имаме готовност за това. На колко ще имаме бъде намалена субсидията? Колко време според това ще и по това сме изразили позиция, ние сме казали нула субсидия и затова в правилата, които сме разписали, премахваме целия режим по отношение на субсидирането. Като слушахте експертите, колко време точно това повтарям въпроса на колежката? Като слушахте експертите, колко време ще е нужно за райониране на страната? Ако при тази чисто мажоритарна система от два тура? Районирането е процес, който изисква много данни. Който ви лъже, че това може да стане днес, прави поредната манипулация. Ако искаме абсолютно механично райониране, абсолютно произволно райониране, да, може вероятно да стане днес и утре. Но ако искаме да се приложи традицията, да се съобрази географията, етноса, свързаността на населението. Това е един процес, който изисква време и бих казал данни. Всички, които ви говорят за районирането до сега, не коментират кой е компетентният орган или кой предлагат като компетентен орган да направи районирането. Помислете по този въпрос. Тук има много варианти. Според нас това трябва да е не политически орган. Трябва да е орган, който да има доверието на хората и публиката да е убедена в безпристрастността и обективността на това разделение. Иначе всичко това ще бъде спор. Този орган, ако следваме закона на госпожа Манолова, изборния кодекс, би следвало това да е независимия професионален ЦИК. Ако вие мислите, че ЦИК е независим и професионален, добре, това означава да е ЦИК, който да го направи заедно с ГРАО, заедно с цялата администрация, която има отношение по регионалното позициониране на населението. Благодаря, вчита ви заглавие от ваша стил. Няма да има нови правила за изборите до пролетта. Вярно ли или не е вярно? Ами, това е най-вероятната хипотеза. Ами това ви караме да ни кажете през цялото време. Да, ще има ли нови правила? Защо ме карате? Защо ме карате? Защо насилвате волята ми? Аз имам свободна воля и не ми преписвайте една от хипотезите. Да, това е една от хипотезите. Уви, за съжаление, към този момент това е най-обективната и най-реалистичната. И ГЕРБ стои зад нея. Няма да има нови правила. И ГЕРБ стои зад нея. Не, не, това е експертен анализ. Аз казах ГЕРБ зад какво седи. ГЕРБ стои зад волята на избирателя. И ние ще подкрепим тази воля възможно най-бързо и най-скоро.